Здравейте, вие сте с канала Уроци по пчеларство с Милен. Седих се тук нещо. Скоро говорих с един колега пчелар и горе-долу започнахме заедно. Си говорихме колко трудно беше по наше време, когато YouTube не беше толкова развит, нямаше такъв достъп до информация. Този пчелар питаш, той крие, не ти казва нещо друго да те подведе и ти правиш грешки и те са кефят, че не си изкарал мед. Така нататък ще го правят, не ги знам. Аз на такива хора им казвам малки душици. Така да си говорихме с него. Той пчеларства на 50 км от мен. И тук си прочел нещо, там си прочел нещо. Вика, те хубаво, вика, ги учат младите момчета и момичета, колеги. Ама колко от тях, вика, се сещат да попитат, като им кажат, трябва да храниш май месец, примерно, да засилиш семейството. Казвам пример. Или подбудителното подхранване трябва да ти започне от втората седмица на април до 20 вече трябва да си захранил, трябва да си сложил питките, трябва да си сложил сока, примерно, ако си в по-южна България. Нали, 100 път съм казал, че си пчеларства спрямо семействата и региона. И викам, колко от младите пчелари се сещат да попитат защо? Защо трябва до 15 април, примерно, да съм ги подхранил? Защо трябва да примахвам търтиите, примерно? А защо не трябва да примахвам търтиите, като му кажат? Или като му кажат, трябва да ти озрява меда на 80%, като тръскаш, както казвам аз понякога, как валя аз моя мед. Ако знам, че няма да имам време да го скарам скоро, като тръсна и като ни капнат, капки мога да се извади, нали? И колко от тях питат защо? Просто тези млади момчета и момичета, млади колеги, пчелари, ще ги наричам, им вярват безрезервно, защото те веднага старите пчелари влизат. Аз имам 20 години стаж, слушай аз какво ти казвам. Аз имам 35 години стаж, слушай аз какво ти казвам. И те ги слушат, което за мен е грешка. Трябва да се научите, тези, които гледате клипа, когато ви кажат нещо, да разбирате защо го правите. Не трябва да храня семейството до еди коя си дата и после спирам. Защо трябва да го храниш до еди коя си дата? Каква е причината? Какво ще получа от това, какво ще добави стойност на моето семейство и моите семейства, ако ги храня точно на тази дата? Попитайте ги тези хора, защо да не се съобразявам с времето и силата на семейството, а не да ме рубувам на дати. Защото старите автори пишат, те работят с дати. Да, ама от колко години си говорим за глобално затопляне, за промяна на време. Тази година мръсни жеги. По 2-3 седмици станаха мръсни жеги. Кога в България съм на 37 години, не помня такова нещо. 37 седмици да поддържат 40 градуса. И то края на юни и средата до средата на юли. Някой взема ли го под внимание това нещо? Как влияе това нещо на семействата? Ако рубуваме на дати, защото сега времето не е като преди 30 години. Ако четете една книга за пчеларство преди 30 години или 40 да е писана, 100% ви казвам, ще видите вътре от тази до тази дата, правите еди какво си от тази, защото тогава се е било такова времето. Не мога да кажа дали сега е по-хубаво времето или тогава се е било. Тогава си спомням, като бях малък, имаше зими. Зими сняг по метър и половина и се задържеше по 2-3 месеца. Сега няма такова нещо. Сега карам с сезонни гуми. Не слагам зимни гуми, защото не се задържа сняг при нас. Но това някой учита ли го при пчеларстването? Не, аз пчеларствам тъй 30 години и така го прави. С един друг колега си говорихме скоро, вика, моят дядо, той е на 45 години, значи по-голям от мене. Моят дядо ми е казвал да слагам като храня в сиропа и сол. Котварска сол. Викам, защо? Тъй ми е казвал, добре бе, слагаш. Тъй ги гледаш. Аз тъй гледам от еди колко си години. Добре, съгласен съм с теб. Вадиш мед и аз вадя мед. Кажи ми защо слагаш солта, каква е причината? Ако сложи сол, какво ще добави стойност? Той ще има гледа горкия. Тъй са ме учили, тъй карам. Добре бе, те са научили.
прочети, седни, поинтересувай се, защото е странно най-малко да сложиш сол. В по-предните клипове мои да видите в една от 4 лекциите, които снимах с Румен, професионален пчелар, човека обяснява защо не се слага сол. Защо не трябва да се слага сол. Направете разлика между сол и соли, защото са две различни неща. Аз няма да ги обяснявам, защото не съм толкова запознат да не ви говоря глупости. Просто са различни неща. Аз слагам йод и в водата, като им сипя, и в хранилката и веднага ви казвам. Защото йода прочиства първо, че дразни изключително много акара. Второ, че има прочистващо действие. Нали? Като се ударите, като ви обработват в болница, ви слагат йод. Да се убият бактерии, вируси и така нататък. Да, не е лекарство, но има очистително действие. Антисептично, бих казал. Със сигурност сте чували някои слагат силиковата акар с шума от орех. Аз вика не слагам лентички, аз слагам шума от орех. Защо я слагам? Защо я слагаш? Защото има йод вътре. Добре. Но той знае защо я го слага. Разбирате ли? Това е нещата, които ме впечатляват, като си говорим с пчеларите и се чуди кога да го направя този клип, ама викам, айде по-нататък, и сега съм на пчелина, си храня кучето и се сетих да го направя. Така че към младите колеги, когато някой ви учи, винаги питайте защо да го правя това нещо. Не подронвам авторитета на нито един пчелар. Но в момента, каже ли ви, ще видите сами, че те работят по модерно, по дефолт. Аз се работя тъй 20 години, аз тъй се работя. Край. Самите стари пчелари някои не могат да ти обяснят защо го правят нещо. Примерно, защо лепят рамките с шпорчи. По традиционен начин, както аз го лепя. Аз лепя така основици, защото ми харесва, защото става здраво, защото не бързам и защото си лекувам нервите. Иначе имам и машина за нагряване, машина специална за лепение отделна, която ми подарък, с което става секунди лепенето. Обаче се губи онази романтика на пчеларството, за която се боря, за която гледам пчелите. Губи се традиционното, защото вижте ги отпред, те са ми 10 кошера. Аз много път съм казал, че пчелар съм, за да си лекувам нервите, за да си почивам психически, защото работа е много тежка психична работа и по този начин се чувствам по-добре. Аз казвам защо го правя. Винаги съм ви казвал. Правете това защото. Правете това защото. Забележете в разговора за преден път казвам, че много често тай са мълчали, тай карам. Той не го интересува защо трябва да го направи това нещо. Примерно защо трябва да си бойдисва кошерите бяли и сини. Тай са ми казали, вика, тай ги бойдисва колегата от среща. Ето тук където ви казвам, неговите са бели и сини. Всичките. И го питам, Любо, що си ги бойдисва бели и сини? Тай вика, съм учили преди 15 години, тай карам. Вика, валя мет, съм доволен и ги бутам. Това, което не споря, не влизам да обяснявам, че ги е наредил много близо, че са едноцветни, че пчелите като излезат се бъркат. Има голяма вероятност майката, като излезе млада майка да се оплоди, да се върне в друг кошер и да я убият. Съм обяснял така, че трябва да се нарежда пчелина, когато го нареждат и да има някакви ориентири на добре растения или колови или нещо, за да може като излезят да могат да се връщат в същия кошер. Най-опасното, което ви казвам, е да излезе млада майка, опложда се и се връща в друг кошер. Ако са еднотипни един до друг, тя се бърка. И като влезе в друг кошер, всички знаем, че ги убиват пчелите. Не съм влизал в такова, викам, добре, те сте учили те. Викат, те твоите жълти и сини. И аз му казах, защо съм ги направил жълти и сини, защото едно време, като почнах да се занимавам с пчели, си купих два цвята боя, жълто и синьо. Нямам друга причина, ако трябва да съм честен.
просто ми харесват самите цветове. Тези, които ми учиха, ги питах, мога ли да ги направя жълти, мога ли да ги направя сини. Казаха, да, може. Вика, може и бели, вика, по-хубаво да са цветни. Но ги нареди така, че да не са еднотипни. Мисъл да не се бъркат пчелите като летят. Заради това съм ги направил два по два. Виждате ли? Един вид е там отсреща и тук. Има втори вид, два и този е трети. Тези са ми други и тук двата са други. Защото като са погледни отстрани, ще отида да ви ги снимам. Защо съм ги наредил те? Виждате, един няма. Двата ми, които са един тип, са тук, другите два са тук. И съответно един е с найлон, един е без найлон, за да могат да се различават. Тези, заради това съм завъртял капака. Виждате, жълтия цвет е малко по-различен от този, за да може да се различава. Този е друг вид. Този съм му направил крака. Гледам всички кошери да са ми различни, да може животните да се ориентират по-лесно. Заради това съм ги направил. Направил съм ги, подигнал съм ги на това са коминни тела и съответно съм ги направил за лозя, с бетонни колови, защото съм висок 2 метра и искам да са ви по-високо, да не се навеждам много. Иначе щях да ги направя с метални стойки, но както виждате, тези са ми еднакви. Тия са ми друг вид, тия са ми трети, тия са ми четвърти. И трябваше да купя 4 вида. Общо ето за всеки кошер трябваше да купя стойка. Заради това реших да си ги повдигна така, да са ми удобни като ги работя. И съответно да са ми на един ред, поставени са под дърво, защото до към 2 часа, до към 1:30 ги пече и след това е сянка. Аз съм на юг-исток, като изгрее слънцето, още 8 часа напича тук. После се мести и напича тук. Разбирате ли? Този кошер, тази страна напича и после се мести отпред. Заради това, лошото е, че сега съм без екип, да ви отворя. Следващия път, като отворя, ако не забравя, ще ви покажа моето пило, го знам къде. Винаги е от тази страна, защото тази страна напича първо. Разбирате ли? Тук и тук. Когато заземявам, гледам силните семейства да ги заземявам от тази страна, защото тук ги топли винаги. А когато е слабо семейството, заземявате в средата с преградна дъска тук и с преградна дъска тук. И оставяте минимум 2 рамки от едната страна и 2 рамки от другата. Минимум. Най-добрият изолатор е въздуха. Вече се слагат картони, някой може да се сложи някои парцали слагат, което парцалите за мен е грешка, защото те държат влага над влагата, която е необходима за функционирането на кокошера. Съответно тези неща сега съм решил, ще направя цяла поредица как се заземява, защото за мен лично, ако не заземиш правилно, нямаш никакъв шанс да имаш силни и стартиращи семейства в началото на пролетта. Никакъв шанс нямаш. Колкото и витамини да ви даш, и протеини да им даваш, и най-скъпите храни да им даваш, най-стимуланти и така нататък, мед, първи мед, втори мед, дето вика, не се ли погрижиш сега в кошерите ти да има млада пчела, която се ражда сега, е заложена до края до средата на септември. Млада пчела, излюпена. Тази пчела ще зимува семействата, всички семейства. И като зимуват семействата, тази пчела си запазва през зимата всички свойства и характеристики на тялото. Тя се запазва физичните дадености, които има на самото тяло. Какво има предвид? Тази пчела, която сега се борите за нея, тази пчела ще ви гледа пилото до година. Защото тя е на 5-6 месеца. Да. Но жлезите, които делят млечице и хранят майката,
са запазени. Тя не е работила, тя не е носила мед, тя не е изтощена. Тя е млада, свежа пчела, храни майката с лечице и имате си здраво, силно пило. Майката може да се храни с мед, да, пак ще имате пило, но няма да е толкова силно и толкова гъсто и толкова голямо. Сетете си, че си гледат дали някои колеги се снимат с пълни пипити с пило. Ако искате такова пило, сега е момента да заложите, да им кажете на майките, че искате да снасят. Започва се да се храни, пак казвам, ще направя поредица. Заземява се по този начин и си му казал на това семейство, трябва да почне да се заземяваш вече, защото той не събира горе мед, той събира долу мед. Сега ще оправя това семейство, това и това. Тези са направени, отделени са с найлон на 100%. Сега ще съм ги оставил тези, защото нямах време да ги направя и ще снимам и ще ви покажа точно как да си поставите рамките, как да заземите, как да храните, колко да храните и така нататък. Как да се направите кумин от магазини, ще видите как се прави кумин от магазини. Всичко това ще го снимам, но ще е в тая събота. Днеска е, какво е днеска? 23, 24. Всичко това ще ви го покажа. Ще се аргументирам защо трябва да се прави това нещо и защо сега е момента да подготвите пролетното подхранване и семействата. Не на пролет, сега е вашия момент. Сега трябва да заложите основата и те да градят на пролет. Така че всичко това нещо ще го обясня в 3-4 клипа. След следващите дни нагледно ще ви покажа. Ще се аргументирам защо го правя и на пролет, нали, ще ги видим дали съм бил прав и дали съм бил крив и съответно вие можете да коментирате долу дали го правя правилно, дори ако аз не го правя правилно, според вас кой е правилният начин. Да ви напомня, ако някой иска да дойде да го снимам, да покаже как работи, нека се свърже с мене. Долу ще оставя имейл, в коментарите може да ми пишете, че искате, ще се чуем, ще се разберем. Ако не сте много далеч от Севлиево, може и не се притеснявате от камера, съответно ще дойда да ви снимам. Ще се снимаме заедно. Това е което исках да кажа с днешния клип и да загадна какво предстои в канала. Интересни неща. Книгата, за която ви казах, че пиша, съм почти на финала. Пиша предпоследната глава. Сега съм на болести по пчелите и после ще напиша за роени. Защо роят? Каква е причината да роят? Какво трябва да направи пчелара, за да не допуска роене? Системите кошери как се работят, за да не роят? Ще ви го опиша всичко това. Книгата ще бъде електронна, ще излезе. А след като е готова, съответно ще я кача под всеки един клип, който иска да си я поръча. И може да ще я кача в Амазон, да си я сваляте оттам. Така че ще го направя така, че да може всеки да има достъп до тази книга, да си я купи. Ще бъде кратък наръчник, който като го прочетете ви става ясно какво точно трябва да направите. Без увъртания, без умни мисли, без термини, които са сложни, които се използват от хора, които нали, искат да се издигнат в очите на слепите, го казвам така. Ще бъде направен, аз както обичам да казвам, глупостойчива или дуракоустойчива. Така че очаквайте. Ще ви помоля да харесате клипа. На вас не ви коства нищо. Да ударите един лайк, мощен лайк, както казват някои колеги ютубъри. Да се абонирате за канала, за да може да решавате вие какво да гледате, не YouTube. И ако искате, може да споделите видеото. От вас се иска само да гледате. При мен не се заплаща. Няма абонаменти и така нататък. Така че наслаждайте се. Приятен ден ви желая.